Всички сме чували за митичната Атлантида или пък за Лемурия, които са били страшно развити цивилизации в древността, но само в рамките на една нощ са изчезнали от лицето на Земята заради природен катаклизъм. Разказвал съм ви за тях в книгите си, в видеята, направо наизуст ги знаем. Знаехте ли обаче, че те далеч не са единствените изгубени светове? Днес ще ви запозная с някои земи, които са доста добре описани, че дори и картографирани в миналото, но днес никой не може да открие. Сякаш са се изпарили. Давайте да започваме, че ще е доста интересно. Номер 10. Остров Майда. През вековете Майда е бил картографиран с различни имена, като за първоначалното му местоположение се е считало, че е било в Атлантическия океан на югозапад от Ирландия. Този остров е един от най-видните примери за изчезнала земя, която е описана доста добре, но след това се изпарява като фантом. Майда бил открит през 1367 от братята Пицигани и още на първите карти впечатление е правила формата му на полумесец. Никой обаче не се наемал да пътува до там, защото около него били изрисувани доста страховити морски чудовища, а по онова време се вярвало в тези неща. Интересното е, че при всяка следваща карта островът се появявал все по-на запад към Америка. Сякаш се местил. Последно остров Майда излиза на карта от 1906 година с предупреждение на латински, гласящо: опасност ще грози всеки, който дръзне да влезе по-навътре. До момента никой не е успял да го открие, въпреки модерните технологии. Номер 9. Буян. Хайде сега да се върнем малко към славянската история, защото, вярвате или не, по нашите ширини също има една мистериозно изгубена земя. Става въпрос за остров с името Буян, който се появявал и изчезвал при приливите и отливите. Според славянската митология, мястото било изключително свещено, защото в него се криел зародишът на всички живи организми на Земята. Негов създател бил бог Перун и мястото е известно като славянската Атлантида. Според преданията, в центъра на този остров се криел камъка Алатир, от който тръгвали реки с лековита вода. За момента научно доказателство за съществуването на Буян няма, но островът е бил споменат в няколко литературни творби. Една от тях е поемата на руския писател Александър Пушкин "Приказка за цар Салтан". Знаете ли, че може да си купувате книги, както и хиляди други продукти, с отстъпка чрез промокодовете за Ozon.bg и за Ardez. Ето ги тук горе. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Номер 8. Туле. За разлика от Майда, на остров Туле са стъпвали хора и са го описали доста добре още през 4 век преди Христа. След това обаче, островът изведнъж изчезва безследно от лицето на Земята. За негов откривател се счита древногръцкият пътешественик и физик Питей, който го описва като доста мразовит и винаги обгърнат в мъгла. В своите разкази той дава кратко, но доста показателно описание на 25-те различни племена, които живеели там. Те били предимно фермери, отглеждащи зърно, зеленчуци и плодове. По време на летните месеци слънцето не залязвало, а през зимата дори не изгрявало. Местоположението на острова обаче си остава пълна загадка, тъй като следите от пътуванията на Питей някак си мистериозно изчезнали, а с тях и картите, които бил направил. По описанието на белите нощи би следвало да е доста на север. Дали този остров изобщо съществува или не, си остава загадка. Но това, което знаем, е, че Хитлер и специалистите му от АННРБ са обърнали света да го търсят. Дали са го открили или не, няма как да знаем. Номер 7. Мавриция. Остров Мавриций е едно от най-екзотичните места и желана дестинация за почивка на много хора. Знаехте ли обаче, че крие интересна тайна?
През 2013 година учени доказаха, че днешният Мавриций е само шапката на отдавна потънал голям древен континент. Някога той е свързвал Индия и Мадагаскар като с мост, но преди 80 милиона години, благодарение на континенталния дрейф, се е отправил към дъното на океана. От National Geographic съобщиха, че учени са открили някаква аномалия в гравитацията там, както и минералът циркон, който е на над 3,6 милиарда години. Изследване на скалите обаче показало, че днешният остров Мавриций не би трябвало да е на повече от 9 милиона години. Тези несъответствия подбудили по-дълбоко изследване и тогава на дъното се очертала интересна картинка. Ясно може да различите потъналия континент на вашите екрани. Преданията сочат, че някога, много отдавна, той е бил населяван от хора. А пък и фактът за съвпаденията на животински и растителни видове между Мадагаскар и далечна Индия само говорят в полза на някогашното му съществуване. Номер 6. Лайонес. Между западен Корнуол и островите Сили има една малка площ, около която се върти голяма хилядолетна мистерия. Мнозина вярват, че точно там се е простирало Великото кралство на име Лайонес, но точно за една нощ било затрито от лицето на земята и никой повече не чул за него. Кралството било създадено през 2000 година преди Христа и просъществувало чак до 11 век. Една нощ обаче се разразила ужасяваща буря и причинила огромна морска вълна, която изпратила Лайонес на дъното на морето. Причината за пагубния край на кралството била непростим грях, който народът извършил и вследствие на което Бог им отмъстил. Малко прилича на историята на Атлантида. Местни споделят, че единственият, който успял да оцелее от страховития потоп, бил човек на име Тривелиан. След като намерил убежище на високо, Тривелиан наблюдавал как легендарното кралство бавно, но сигурно потъва. Рибари често споделят днес, че когато минават с лодките си край западния край на Корнуол, чуват камбани, идващи изпод водата. Други пък разказват за някаква странна покъшнина, която лавят в мрежите си. Всичко звучи наистина като просто една легенда, но наскоро бяха открити следи от потънали селища край островите Сили, така че нищо не се знае. Легендите понякога оживяват. Така, стигнахме до средата, давайте по един поощрителен палец нагоре и да продължаваме, защото следват най-интересните неща. Номер 5. Хай Бразил. Въпреки съвпадението на имената с държавата Бразилия, между двете няма нищо общо. Остров Хай Бразил се появява на карти в продължение на над 500 години, като винаги е изобразяван на запад от Ирландия. За първи път се вижда на географска карта от 1325 година от Анджелино до Усерт и е изобразен в кръгла форма. През 1387 отново се вижда като малки кръгли острови и изненада. Малко под него е и Майда. През 1470 година също са двата. През 1525 отново. Два острова фантоми на много различни карти от миналото. Съвпадение? Не мисля. Към остров Хай Бразил обаче са организирани и документирани експедиции. Една от тях била на шотландеца Джон Нисбет, който през 1674 година дори акостирал на острова. Там той и екипажът му прекарали почти цял ден и се срещнали с местни, които ги дарили с злато и сребро. Последните документирани сведения за съществуването на мистериозно изчезналото място идват от 1872 година. Тогава Ти-Джей Вестроп, заедно със своето семейство, наблюдавали как островът се появява и изчезва обвит в мъгла. Тъй като постоянно смятал, че халюцинира или пък го прихваща морска болест, този път се подготвил добре и взел със себе си свои роднини за свидетели. Скептици обаче са на мнение, че остров Хай Бразил е просто научният термин за остров фантом.
Това е земна маса, която се показва над морето и после отново се скрива заради геоложко движение. Те също са на мнение, че популярността на остров Хай Бразил се градяла на факта, че просто се изобразява умишлено на различни карти. Номер 4. Ирам. Ирам е известен още като Атлантида на пустинята и не е потопен от вода, ами от пясъци. Мистерията около съществуването на тази загадъчна цивилизация била толкова голяма, че е послужила като вдъхновение на третата част от любимата моя поредица Uncharted. Коранът се счита за първият по-достоверен източник, който споменава за величествения град, чието население било най-могъщото в целия свят. Вярвало се, че мястото било построено за по-малко от 300 години, благодарение на огромни хуманоиди. За времето си Ирам бил прочут със своите пъстри и красиви градини, колони, както и храм, построен от чисто сребро. Известен още като градът на гигантите, той се намирал в пустинята Руб ал-Хали. Някога е бил един от най-влиятелните и прогресиращи търговски центрове в Южен Оман. Легендата разказва, че краят му настъпил след огромна пясъчна буря, която продължила 8 дни и 7 нощи. Така величественият Ирам потънал под пясъците на Руб ал-Хали във вечно забвение. В началото на 90-те години археологът Николас Клап грабва медийното внимание, след като съобщава, че е открил изгубения град с помощта на НАСА. Той уловил таинствен път дълбоко под пясъците, който пък на своя страна отговарял на древна карта към огромен град, създадена от гръцкия географ на име Батламиус. Мистериозният маршрут се появил на сателитните снимки и водел към място, където някога е имало голям град. Въпреки популярността обаче и интереса на съвременната археология към Ирам, все още не са организирани проучвания. Номер 3. Паитити. Мисионерът Андре Лопес е човекът, който за първи път предоставя детайлна информация за изгубеният град Паитити още през 1600 година. В своя бележник Лопес дава изключително богато описание на град, който бил пълен с злато, сребро и други скъпоценности и се намирал някъде много навътре в джунглите на Перу. По-интересното обаче е, че веднага след мисията си той предава бележника на папата във Ватикана. Предполагам се сещате на къде са се стекли обстоятелствата. Андре никога повече не бил видян, а бележникът с местоположението на Паитити мистериозно изчезнал. 400 години по-късно италианският археолог Марио Полия все пак от някъде успява да изкопае копия на записките на испанеца, но много информация липсвала. Паитити, между другото, е описан доста добре и значително по-реално в играта Сянката на Том Райдър. Мистерията около това място била толкова голяма, че дори Хитлер организирал специална експедиция с личния си фотограф, който трябвало да отиде, да го заснеме и да му върне обратно доказателство за съществуването на града. Мисията никога не достигнала заветната си цел, а фотографът така и не се завърнал. Някои дори са на мнение, че Паитити всъщност е митичният Елдорадо. През 2016 в YouTube излезе видео за местонахождението му, но така и не е проверено. Ако подобни теми са ви интересни, то абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да не изпускате следващо видео. Номер 2. Хиперборея. Според гръцката митология, Хиперборея била земният рай на вечната младост и изобилие, която се намирала малко по-на север от най-крайната северна точка на света. Като цяло не са много точни с местоположението. По-на север от най-на север. Затова се смята, че е някъде в полярния кръг. Името се превежда като Хипер, означава отвъд, а Борей означава северен вятър. Т.е. някъде отвъд северния вятър. Вярвало се, че никой смъртен не би могъл да достигне Хиперборея, защото била свещена. Единствено божества и свръх хора, като Херкулес, биха издържали на подобно пътуване. Пролетта там била най-дългият сезон и това давало възможност за двойни реколти. Така обаче теорията за полярния кръг отпада и трябва да отида малко по-на юг.
Обитателите на това загадъчно място наблюдавали залязването на слънцето само веднъж годишно и живеели много дълго заради липсата на болести и хубавата храна. Колкото и странно да ви звучи, някои учени са на мнение, че Хиперборея наистина е съществувала и е била разположена на Колския полуостров в Русия. Там, между другото, са открити мащабни руини, както и странни геоглифи, които, за съжаление, все още не са проучени. Номер 1. Шамбала. Царството на хармонията и спокойствието. Без съмнение, това си остава най-мистериозното изчезнало или пък изобщо неоткрито място в човешката история. Ако попитате някой по-запознат, то той ще ви отговори, че това не е просто физическа локация. За първи път се споменава в индийски текстове, а по-късно се среща и в будизма. Според преданията, там живеят изключително мъдри хора, известни като адепти, които не боледуват и живеят в спокойствие. Въпреки многото информация, теории и експедиции, точното местоположение на мястото си остава пълна загадка. Далай Лама казва, че до това място може да стигне всеки, но не пеш, а чрез медитация. Въпреки това, много хора вярват, че входът към Шамбала е скрит някъде в Хималаите. Разказвал съм ви страшно много за експедициите на Ернст Молдашев и Рьорих в книгите си. Ако ви е интересно, може да ги прочетете. Линчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! Може би си казвате, че много от изброените места в тази класация звучат по-скоро като легенда, но тогава защо се появяват в текстове и карти от миналото? Дали някога са съществували и в последствие са изчезнали, или пък никога не ги е имало като за начало? Споделете вашето мнение в коментарите по тази тема. С интерес ще прочета. Хаштаг бонус. Агарти. Платон говори за широка система от тунели под земята и владетел на кралство в центъра на планетата. Плиний Стари пък на своя страна споменава, че атлантите са избягали там, когато царството им е потънало. През 1947 година Ричард Бърт описва в дневниците си, че е попаднал в някакъв тунел около Северния полюс и е стигнал до място с обширни гори и зеленина. Според легендите към Агарти, или Агарта, както се нарича подземната земя, има 4 входа. По един за Северния и Южния полюс, един в Хималаите и един в Америка. Има още купища литература по темата, включително и от Едмънд Халей, астрономът, на когото е кръста на Халеевата комета, който си мисли, че Земята може да се състои от концентрични кръгове около ядрото. Също научно доказано е, че от полюсите идват странни радиосигнали, които не трябва да са там. Хитлер е бил също доста заинтересован от теориите за кухата земя. Общо взето в историята има страшно много странни съвпадения, които могат да ни потикнат да повярваме, че под краката ни има цял един друг свят, но дали е така, едва ли ще разберем скоро. Ако видеото ви е харесало, знаете си процедурата. Дайте по един палец нагоре, пък ако искате да ударите едно дигитално рамо, използвайте бутона Thanks, който се намира някъде ето тук долу. Абонирането за канала става супер лесно и безплатно от кръгчето с моята снимка ето тук горе. И не забравяйте да маркирате една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Ако пък случайно ви се гледат още подобни видеа, мисля, че ето тези двете тук ще ви свършат перфектна работа. Бързо цъкайте и ги гледайте, няма да съжалявате. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!